Чу не са да Айде, убие. газа. Чу не са Пак умре. ме дискане, бати тъжа. Уби ме, някой да го вземе. Знаете, умре, умре, умре. Просто умре, внимайте, в боса има много огънче, не умирайте от тъпоти. Чонеца трябва да умре. Спирайте да хилвате, има хора с дотове. Хилваме, не, тогава аз не съм спрял, чове. Ми не е, че умря. Браво. Айде, хилвайте, чонеца. Браво. Мен хенти шилт. Не хилвайте, чонеца, той се жертва, брат. Той се жертва. И Фауст нещо бере душа. Няма и аз се жертвах също накрая, геройски. Абе, Сандран стига, бе. Давай, лута, кучко. Айде, айде, брат! Офхенчи, брат! Ей, тейпам, майка. Офхенчи, брат.